Здравейте, казвам се Русяна Михайлова и съм от град Стара Загора. Аз съм печелившият участник в конкурса на Кремвриш и аз ям. За конкурса разбрах от Фейсбук. Беше доста оспорван, но успях да го спечеля с много желание и воля, както и с подкрепата на много мои приятели и познати. Ще готвим днес млечна супичка с топено сирене, царевица и разбира се Кремвриш и аз ям.